Ама Рая, стъпи, бе! Рая, аре, бе! Рая! Ма стъпи го, респектирай и го изяж, бе! Бояне, първи ти срещу тук, кое да бе? Дълга ляв крак. Еми да, Стоицов, запази я в краката да ти е моето момче. Добре, скорост! Марто, качвай горе! Бояне, слизай ляво, бе, Боян! Свърши! Бояне, слезни наляво! Матио да качи, чакай, бе! Абе! Леле, Боже Господи! Айде смени сега! Коста. Марто. Коста. Пак смени, бе! Вадя! Дай! Пас! Добре! Матио, изпълняй директно вътре! Рая, отивай, влизай! Недялков, остани! Боянен отбита! Рая, готова. Готова е натисник. Гледай си топката и си я натисни. До последно я гледаш. До последно гледаме топката. Давай, Найденов. Предварително сте влезнали, бе, Стоицов. Махни се оттам. Стоицов, бе. Абе, Стоицов, какво правиш там, бе, май френд? Ма ти не трябва да си там, тази зона трябва да е свободна, бе. Ей, тука. Браво, пак. Браво, Марто. Добре играете, супер сте, давай. Запази я, Стоицов, закъсняваш. Браво. Пас. Браво, пак. Вратар, пас на вратар и отвори в страни. Обърни раменете, огледай терена. Сама си спокойно. Браво. Тая топка с едно, Матио, я подай. Матио, тая топка с едно в страни я подай. Рая, Найденов и Боян, заставай на стена. Стоицов, заставай на стена, отивай. Матио! С човек на палантерията. Ники, излез, бе. Ники, излез, бе. И пазиме Крис. Стената не се събирай. Се събери. То нямаше сигнал. То нямаше сигнал, господин съдия. Защото той си подреждаше още стената. Не свирих, той си застана. По-ще ви име на видеото. Нали? Още, бе, Марто! Стоицов, качи ги горе на палантерията, отивай, бе, моето. Давай там дупка да има, бе. Още! Там си добре стой. Дай назад, бе, Стоицов. Аре, движи, бе! Дай! Сваля долу. Дистанция. Пас. Браво. Ясно ми е, че е такова, че всичко е на... Дай му рамо! Бе! Браво! Аре, чуленчето как? Имаше фал, бе. Имаше фал, бута го. Да, не сме се обадили един път, брат. Аз съм война. Стоицов! Дай, Марто! Топката приклекни, слагай ръка, тялото служи! Браво, Мартине! Али да с Красовски.
Абе, Мартине, сви един път топката, бе! Марто! Ма сви един път